Чудиш се, какво е щастието? Мирише на шоколад и канела. Дългуч с ново въображение и чувство за хумор. 1,67 м с кафява чеплива коса и бели обувки. Яко адреналин, братле. А къде е щастието? В кухнята на мама. Да има кой да те разхиля ежедневно. Това да си с Боги в голямото междучасие. Това да имаш някой, който те заведе на най-яките скали. А защо благодариш? Защото я обичам. Да се разхили и той. Защото е прекрасна. За да го зарадвам. Сигурен съм, че имаш много моменти, за които си благодарен. Включи се в кампанията, кажи благодаря. Някой чака твоето благодаря. Благодаря ти, мамо. Без теб нямаше да е същото. Хели, благодаря ти много. Благодаря ти, Боги. Много ти благодаря, Жоро.